Искам си парите, които вложих в мечти. Тъжен сезон е този кон, с който препускаме ние. Аз ще мълча, ти ще мълчиш, а вълк в гърдите ни бие. Няма никаква надежда, но няма да се спра. Няма да съм чужда прежда за половера съдба. Секса, това обичам, секса, това си ти. Секса, това променя милиони съдби. Тъжен сезон е този кон, с който препускаме ние. Аз ще мълча, ти ще мълчиш, а вълк в гърдите ни бие. Кой албум? Трябва да си много близо до микрофона, иначе не се чуваме. Да, нови албум. То не е толкова много, но така да. Преди всичко ми прави впечатление, че поне за мен е много парче. Това означава, че не съм ходил на някои от концертите и сега ще си бия два шамара, но прави впечатление, че много хубаво си прехвърлил. Предполагам, че ти си писал текста, Васо. То текста на Воев. Така ли? Да, специално този, да. Абе, много як. Той няма слаби текстове, както знаеме, така че от гледна точка на това, че много от тях не са познати, най-малкото нещо, което може да правим от време на време е да припомняме някой от тях. Той кога е писан според тебе? Някъде 90-та, може би? 88. 88. Абе, много адекватно звучи в момент. Това много ме притеснява, като ми кажа, че е писан тогава. Аз ще ти кажа, че... Абе, защото явно... Неща звучат по всяко да, бе, ама явно някои неща не са се променили. Това е проблем. А пък тогава, когато ти и той писахте на тези текстове, сигурно сте си мислили, че това ще се промени някога. Не бих се наел да ти отговоря с да или с не, но пак повтарям, че истинските, т.е. класическите неща, затова са класика, защото звучат както преди 30 години, така и след 30 по някакъв начин са актуални и това ги прави такива. Предлагам да си поговорим за вашия нов албум, може би след малко. Един кратък анонс към следващото парче и след това ще го направим. Следващото парче, какво трябва да го кажем, как се казва? Аз не знам как се казва. Може да знаем кое да свири. Това в ре. Аз ще го почна, вие ще се сетите.
твоите устни ще достигна при теб сега. И над розата кръв ще пусна, а в косите ти дъжда. Каза, че ме обича и че може би някой ден като вятър към твоите устни ще достигна при теб сега. И над розата кръв ще пусна, а в косите ти дъжда. Ревю в Hijack Acoustic, обаче много яко, че те, не знам, явно не им омръзнало това нещо. Защото вие сте една от малкото групи, дето не спира да свири, свирите си постоянно, нямате някакви паузи и това, свирите по клубове, свирите на по-големи места и продължавате да се забавлявате. Не знам какво да кажем, кажете ви нещо. Този етап, Този етап така се получава. аз нямам микрофон за това, много добро. Чуваш се от накри си микрофона, но много слабо. Много слабо. Не бе, от този си чуваш. Да, говори на него. Кажи нещо. Кажи подготвената ти по-рано днес реч. Подготвената ти по-рано днес реч. Кажи сега. По-рано днес реч ли? Не си ли си подготвил по-рано реч? Не. Той и аз не съм. Аз съм импровизатор на момента. Той е натурален. Не мисля речта. Какво да за новия албум ли нещо или? Ще свирим, бе, има време. Абе, аз свирете, бе, до новия албум ще стигнем. После беше 100, не ви е писнало да свирите, ето да. Ама не, той и сега на този кратичък концерт вие се забавлявате супер много и си се базикате и така, готино. Само да не ми дигнат колата. Няма да ти дигнат колата. Това е такъв, ние се забавляваме, междуведомствен хумор. Като се забавлявате. На някой им дигат колите. Той ще отиде да се препаркира, пък ние ще направим нещо. Аз просто пускам нов SMS. Как? Да те изчакаме ли да почнем без теб? Добре. Как се казаха тази хубава фирма? Паркинзи. Да направим реклама на тях. Да са живи и здрави. 100 години. Да. Каквото правят да им се връща всичкото. Да. Как е най-вероятно да се казва следващото парче? Кое е следващото вас? И следващото малко момиченце, например. Пак едно, което правихме с Воев едно време. Което да. Без барабанието. Ти можеш да се чатиш, ако искаш. Роднина милиционер. Понеже имаме малко момиченце тук. И затова. Айде. Дай темпо.